писатели като мене и за професионални учени като вас. Става дума за хора, които са със съвършено други професии, но които седят и пишат, събират митовете, легендите и преданията на своите родни краища, на своя род. Събират разкази. Има един запасен офицер в Шумен, Златко Попчев. Има един млад, сравнително млад бизнесмен в Хаско, Димитър Шалапатов. Ето тук аз държа в ръцете си още една книга, така известния финансист, професор доктор Делчо Порязов, който е от едно село Съченли, съседно на нашето село, да, манастир, е написал книгата «Погромът на тракийските българи» през 1913 година. Такива възрожденци има и слава Богу, те съхраняват една народна памет за Тракия. Нашето желание е да поканим всички тези хора, които желаят в нашето предаване като събеседници или участници по някакъв начин, за да могат да разкажат своята история, т.е. елементи да, и да сгубим общобългарската история по този начин. Но мисълта ми беше друга, когато ви зададах въпроса за нашите интелектуалци, защото едно е, когато един историк напише историята на едно селище или на едно събитие, то остава в аналите вовеки веков. Но въздействието на това, което напише един талант, един поет, един писател е много по-силно. И тук беше много правилна твоята забележка. Пропуск е без това да е. Не е укор, просто мал шанс, че великият Вазов не е минало през перото му едно от тракийските или македонските събития. Тогава те щяха да бъдат познати по същия начин, както всички знаем Шипка, както знаем Батака. Да, разбира се, вече има художествена литература с сюжети, така свързани с тази тематика. Психологията, защото художествената литература, нали, психологията на тракийските беженци в поезията има няколко блестящи представители, като поета Ивайло Балабанов, поета Петър Василев. В музиката професор Михаил Букурешлиев, който е най-добрият така изследовател на тракийското народно песенно творчество. Ти първа техните имена трябва да ги покажем вече културно... Разбира се. Тук бих споменал и моя така скромен принос, моя роман «Възречени от манастър», за който критиката казва, че както Добруджа намери своя писател в лицето на Йовков, Родопите в лицето на Хайто, така и Беломорска Тракия в мое лице. Казвам го това не за да се похваля. Аз мисля, че зрителите това го оценяват и ще да. Го... Не, да, просто искам да кажа, че да, тази целина се разорава. Там ще поникне нещо. И това е оптимизма. Да. Има още една тема, по която българската общественост е също много слабо запозната. С българите в Мала Азия. Бежанците от Мала Азия и по-точно българското землище в Мала Азия до 13-14 година. Които също са заставени принудително да напуснат родните си места и тяхната съдба е много трагична. Като бежанска драма. Защото те трябва да емигрират. Веднъж отиват в Беломорието. После обратно. Създават там отново домашни огнища. След това Беломорието, т.е. Беломорска Тракия и Егейска Македония отнети от България. Те трябва отново да напускат своите къщи, домове, които са изградили, да поемат тежката бежанска съдба. А има и още едно усложнение. Някои от тях, селвайки се от Беломорието, отиват в Добруджа. И трябва след това четвърти път оттам. Има прекрасна книга на незабравимия журналист и публицист тракийски Димитър Шишманов. Да, необикновената история на малоазийските българи. И други публикации по темата, разбира се, но и вие сте един от специалистите по тематиката. Нека аз да го кажа за нашите читатели. Все пак едни от най-проникновените в последните години изследвания за така, етнологичен, да кажа, характер за малоазийските българи са ваши. И сега има една, скоро имаше изложба в Народната библиотека Свети Кирил и Методи за съдбата, състоянието на техните селища в Мала Азия.
И там сега има, естествено, те не са празни. Там има отново българогласни, както ти ги наричаш. Това са българи мухамедани от Родопите и от Македония и от други места, които са се заселили там и по някакъв начин поддържат отново жив българския език. Но това е една тъжна история, защото тези цветущи краища, които са били заможни, хората са притежавали богати земи. Климата там е много подходящ за животновъдство и за едро земеделие. Те са били принудени просто да оставят всичко по местата си, без да могат да натоварят, защото с кораби са пренасени към Деди Агачи оттам за Беломорието. Не са могли да вземат нищо, но там ти би могъл да добавиш нещо повече. Да. Поначало Тракия е земя Беломорска и Източна Тракия е земя заселена от много етноси. Там живеят не само българи, там има турци, гърци, арменци, арнути, т.е. албанци, евреи. Но първенствуващият етнически елемент са българите. Така. Разцветът се дължи на българите. Но ние за тези неща ще говорим подробно в други предавания. Нека да не забравяме, че землището трудно ще обходим, ако се спрем така отстойно. Ние трябва да кажем за Македония, люлката на българското възраждане, където бежанските вълни са най-мощни и най-големи. И може би имат най-силно влияние тук върху София, тъй като основно в Западна България се насочват техните Македония... Да не говорим в Черноморието и... Не, искам само да вмъкна. За Македония аз бих дал още една характеристика. И до ден днешен Македония е един неизчерпаем източник на българска народност. Това е истината. Оттам излизат българи. Така е, можем да кажем и за западните покрайнини, да. Може да кажем и за муравските българи. И съдбата на тези, почти ги забравяме, увлечени в историята, по-близката история, която засяга главно Тракия и Македония, ние забравяме за онези драматични събития, които прогонват десетки хиляди българи от българска Морава, от Поморавието. Много от тях са принудени да се заселят в Царибродско, тъй като техните земи остават извън пределите на България. След това по Ньонския договор те трябва да напускат. Отново се оказва, че домовете, които са създали, пак не са в границите на българска държава и отново да поемат съдбата на бежанци, на изгнаници, да търсят оцеляване в една държава, която трябва да приюти близо 500 000 изгнаници. Това са няколко стотин хиляди български бежанци дошли след Балканските и Първата световна война и след Моловка в Адарес договора. Това са арменските бежанци след арменския геноцид. Това са руските бежанци след гражданската война. Вие виждате в една малка държава как се опитва да приюти и да даде подслон на огромно по обем по мащабите си население. А ние сега днес като че ли поглеждаме на тези усилия с някакво... По-моему, недооценяваме тези усилия на държавата тогава. И ми се струва, че нашата държава в ден днешен би трябвало, въпреки трудните моменти, които изживява, да обърне, да насочи внимание и поглед към към проблемите на тези сънародници. Ние очакваме, че всички тези потомци на бежанците и ги призоваваме в бъдеще наши предавания да се включат, да помогнат за изясняването на тяхната съдба, да събират спомени, да изровят документи, които имат, снимки. Всичко това ще бъде показано. Ние ще посочим адреси, на които те да се обаждат и телефони, да се включат в нашето предаване. Това предаване няма да е наше. Това предаване искам да бъде общо на всички онези, които са загубили, чието деди са били прокудени от бащиния си край.